Световното първенство по футбол през 1990 година се провежда в Италия. Нямам кой знае какви спомени от това световно, тъй като съм бил само на минус 4 години. И така, азурите домакинстват за втори път след 1934. От тогава пък нищо не си спомням, тото съм бил на минус 60. 22 страни се класират за световното по футбол през 90-та, плюс домакините Италия и действащите шампиони Аржентина. България не успява да го направи, след като завършва на последното четвърто място в квалификационната си група, заедно с Румъния, Дания и Гърция. Като цяло, това е първенството с най-слаба резултатност. Общо 115 гола. И нека скандалите започнат сега! Още на жребия за груповата фаза се поражда мини скандал заради позицията на Англия в първа урна, където са поставените отбори. Испания има по-добри показатели от Англия в последните си три световни първенства и съответно би следвало да получи шестата позиция при поставените. Но FIFA в последния момент решава да сложи трите лъва вместо Лафория. По неофициални данни причината е стремежът на световната футболна централа да прати Англия в група F, чието мачове се играят в Сардиния, за да има по-малко проблеми с всеизвестните хулигански прояви на английските фенове. Също така неофициално Мондиал 90-та дава началото на използването на симулации за печелене на фал или дуспа. Най-ден в това отношение е германският стрелец Юрген Клинсман. Самият турнир оставя противоречиви впечатления. Полуфиналите и финалът са изключително драматични, в елиминационната фаза има още няколко забележителни сблъсъка, но головете са рекордно малко. Също така преобладават защитните тактики, което води до това цели 4 мача от елиминациите да бъдат решени с изпълнение на дуспи. Камерун е сензацията на световното първенство, неукротимите лъвове дебютират на голямата сцена и постигат историческо първо за африкански тим класиране на четвърт финалите. Още в мача на откриването Камерун поднася истински шок, побеждавайки с 1 на 0 действащите шампиони Аржентина. 38-годишният по това време Роже Мила оставя дълбока следа в историята на мундиалите с двата си гола за успеха с 2 на 1 след продължение срещу Колумбия на 8 на финалите, които отпразнува със знаменития си танц край флагчето за корнер. Приказката за неукротимите лъвове приключва трогателно с поражение 2 на 3 след продължение от Англия на четвърт финалите. Те осъществяват обрат от 0 на 1 до 2 на 1 срещу високомерните британци, да се налага топ нападателят Гари Линекер да си проси две спорни дуспи. Той ги реализира в 83-та и 105-та минута, за да прати Англия на полуфинал за първи път от 24 години. Благодарение на похода на Камерун обаче не само светът научи повече за силата на африканския футбол, но и FIFA подари място за трети отбор от черния континент на следващото първенство в щатите през 1994. За съжаление на адзурите, единственият гол, който получават въобще в целия турнир, им пречи да стигнат до победата. Те правят равен 1-1 с Аржентина след попадение на Салваторе Скилачи и Клаудио Каниджа. При дуспите галчосите са по-съсредоточени и печелят с 4-3, за да стигнат финал за втори пореден път. Скилачи е талисманът на Италия на световното и става топ реализатор с 6-те си гола, като уникалното при него е, че преди началото на мундиала няма попадение на сметката си с националната фанелка. Англия също се радва на невиждано триумфа през 66-та година прогрес на мундиала. Водени от Гари Линекер и Пол Гаскоин, трите лъва преодоляват груповата фаза, след което бият с 1-0 Белгия след продължение и после Камерун с драматичното 3-2. На полуфиналите обаче ги чака вечния враг Германия, а звездата Гаскоин си изкарва червен картон и феновете на острова още не могат да забравят сълзите му. За ужас на англичаните в редовното време и продълженията резултатът е равен 1-1 след попадение на Андреас Бреме и Линекер. Изходът трябва да се реши с изпълнение на дуспи, а при тях германците, както обикновено, са истински голови машини. Пропуск за Англия прави дуспаджията Стюарт Пиърс и Крис Уодъл, който може би за първи път през живота си изпълнява 11 метров наказателен удар. Италия побеждава Англия с 2-1 в битката на опечалените и печели бронзовия медал в последния международен матч на легендарния вратар Питър Шилтън. Роберто Баджо открива резултата, Дейвид Плат изравнява, но Тото Скилачи се разписва от дуспа за крайното 2-1.
Аржентина стига финала с неприветлив дефазивен футбол, коренно различен от магията 4 години по-рано. Галчесите отбелязват едва 5 гола в целия турнир. Антирекорд за финалист, като са и първи отбор продължавал два пъти в по-предна фаза след изпълнение на Дуспи. Велик триумф на галчесите през 90-та е този с 1-0 над Бразилия на 8 на финалите с гол на Каниджа, а след това Югославия и Италия са елиминирани след Дуспи. Дори магията на позагубилия блясъка си Диего Марадона не помага на Аржентина в финала срещу Германия. Освен че 1990 година е известна с това, че тогава Джорджано е бил на 4 годинки, също така е известна и с това, че по това време желязната завеса пада. Комунистическият режим се разпада, което прави това световно последно за някои държави. Никога повече на световно няма да имаме възможност да видим участници като Чехословакия, Съветския съюз или пък мачове като Западна Германия срещу Източна Германия. Единствено Югославия успява да се задържи до 2000-та година като национален отбор, макар и всъщност състояща се само от Сърбия и Черна гора. Също така това е и последният шампионат, в който важи правилото, че вратарят може да хване топката дори когато бранителят му я връща с крак. Това е и последният път, когато за победа в групите се присъждат 2 точки. След първенството вече се присъждат по 3 точки за победа. За първи път на това световно е и показан червен картон в финала, а това е и мондиалът с най-много червени картони. Цели 16. И накрая, но не на последно място, това е годината, в която един отбор сменя поколението и се заражда опустошителната жълта машина, която ще доминира в следващите три световни първенства. Разбира се, става дума за Бразилия.